Сега ще ви покажа по решението за такъв тип покриви, които са тип ветрило с много нисък наклон. Ето тук може да видите как с този ръчен инструмент оформяме всеки един лист индивидуално, така че да пасне на покрива. Сега в момента правим малкия фалц. Вижте колко добре става с тази огавачка. След като качим вече готовия лист на покрива, следва неговото механично скопчаване със съседния. Това го правим с помощта на този инструмент, който работи съвместно с електрически вентоверт и така доста ускорява работата на монтажа. Тук може да видите изпълнен вече радиален фалц. Идеята е, че започват от 0 и всяко си има индивидуален размер и се получава този полукръг. Тук имаме обшивка, изпълнена от ламарина на стълб, като тя е цяло закопчана със самия фалц и е изключително надежна, не се разчита на силикони. Ето може да видите тук как е направена от две части и механично са закопчани.